Седмото издание на Международния фестивал за популярна песен и танц на испански език Абанико се проведе между 23 и 25 март в София. Над 100 изпълнителя бяха записани за участие, като се изявиха на две сцени в Националния дворец на децата. Чужестранни участници имаше от Бразилия, Германия, Италия и Украина. Освен вокална част, фестивалът предложи изпълнение на инструменталисти и танцови групи. Здравейте! Пожелавам ви приятни минути с обзорното видео на български музикални таланти Абанико 2018. За седми пореден път се организира фестивала Абанико, а аз го откривам за втори път. За мен е огромна чест и удоволствие. Този фестивал е много интересен като организация и като провеждане и като участници. С такава лекота и с такова удоволствие виждам главния организатор госпожа Роси Йорданова, че го прави и така завладяваща е публиката, че за мен е удоволствие да бъда, да участваме в този фестивал. Почна по инициатива на едно училище и благодарение на така всеотдайния труд на госпожа Йорданова, но сега вече е един утвърден културен форум, който вече е емблематичен за културния живот на София. Затова благодаря много на всички, на участници, на организатори и се надявам, че и този път изданието ще бъде перфектно. Като част от журито, каква цялостна оценка бихте дали на участниците в конкурса? Мисля, че давам абсолютна десятка по 10-балната система на всички участници, най-вече заради това, че страшно много са се постарали, още от първа възрастова група, където децата са най-малки и се пеят много сериозни песни, сценичното изпълнение и представяне на доста високо ниво. Разбира се, всеки има още какво да научи, не случайно тези конкурси са създадени, за да може децата да се стимулират едно от друго, всяко едно чува другото, какво е изпяло, как го е направил, родителите също така. Нали, наблюдават, което е добре, те също дават мнения и така помагат на децата си да продължават да се развиват в правилната за тях посока. Така че аз лично се чувствам изключително развълнувана от присъствието си в, като член на журито на този конкурс и така, наистина за мен е чест да бъда част от едно такова преживяване. Едното гран при е на Христина Коджабашева, трета възрастова група Цигулка.
Гран-при единодушно журито присъжда като изключителен изпълнител, който надявам се също да чуем след малко, на Марина Иванова, трета възрастова група пиано. Браво! Ян Цоневски, четвърта възрастова група, китара. Най-добро изпълнение на испанска музика. Да. Ето да се изявайте. Thank you.
удоволствието да връчим и което беше абсолютно категорично журито е за дуета Лия Луи Дъбио Бенова и Гергана Стоянова и попана за участие в международен конкурс без за участие и Тайо Юра Кален.
Първата награда в групата, която отива при Кристиян Мелев. А също така покана за участие в международен конкурс без такса за участие, която ще обсъдим с неговия вокален педагог. Честито! Наша незбъдната мечта. Не можем пари все оказа любовта. Късно е, думите, що сега горчат. Късно е, що ме сърцата ни мучат. Късно е, сякаш изправени на съм. Възрастова група, която получава и участие в международен конкурс без такса за участие. Това е Рада Георгиева. Thank you.
дойде момента за връчване на Даран Пейтова, трета възрастова група. Журито е обсъдило, че това е най-добрият изпълнител в тази възрастова група. Това е Дона Тодорова. Тя получава и награда за участие в международен конкурс без такса за участие. Ще ги съдим с нейния вокален педагог, къде е подходящо тя да участва. Честито! Thank you.
si la soledad, jugué el amor sin entregar, sin esperar. Salgo a buscar alguna huella, una señal, hacer mi sueño realidad, poder amar. No sé vivir sola otra vez, sin amor, sola otra vez. Estoy aquí sola otra vez, sin amor. No sé vivir sola otra vez, sin amor. Гран-прито ще бъде поделено и ще бъдат връчени две гран-прита. Първото гран-при, това е на Сара Даолио, Италия. So much life I've left to live, and this fire is burning still. When I watch you look at me, I think I could find the will to stand for every dream and forsake the solid ground and give up this fear within. What would I free and I live again with love.
can't you fade away from me? And they will say, hey, you feel the chance to live again. I reach to you. I know you can feel it too. We'd make it through a thousand dreams. Достатъчно голяма тежест и покана да представи нашата държава също напълно безплатно е това участие. Напълно безплатно с поемане на хотели, нощувки и всякакви други такива разходи. В Русия, Москва е за Лия Люменова. Neighbors say we're trouble, well, the time has passed. Hearing from the mirror, no, that isn't me. Stranger getting nearer, who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, retribution, you were loved. Worlds are transformed, worlds are reborn. You know I will rise like a phoenix, but you're my flame. Go about your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. You wouldn't know me today. And you have got to see, to believe. From the fading light of night, rise like a phoenix out of the ashes, seeking blood and adventures. Retribution, you will want. Once I'm transformed, once I'm reborn, and more than I'm inspired. You drew me down, you are one.
place, but you're my place.